Ловен дом Батаклията в Русенско е част от държавно ловно стопанство Дунав и е известен с богатата си популация от благородни елени и постигнатите световни трофейни рекорди. Австриецът Филип Хармар е потомствен ловец и председател на Международният ловен съюз. Посещава българското стопанство и е удивен от постигнатите високи стандарти. Всичко тук е по международни стандарти, а това, което е по-добро, е, че българските елени са с 50 кг по-големи от елените в Унгария и с около 100 по-големи от тези в Австрия и Германия. Невероятно е да видиш тези изумителни животни, дори когато реват, те са още по-големи и издават невероятен звук. Това е рай за ловците. Сред важните приоритети за ловците е работа за опазване на популациите на дивите животни и природата. Ловът е в служба на обществото и природата. И това тук е точният пример за това. Без лова ще има по-малко животни, по-малко биоразнообразие, никой няма да полага грижи и в крайна сметка ще бъде негативно за всички. Батаклията е с богати и запазени природни богатства и се управлява в публично-частно партньорство, което допринася за инвестиции за опазване на природата и дивите животни. В последните 3 години придобихме световна слава, показвайки трофеи от благороден елен, които са над 250 точки по СИС, а един от тях е 264 точки по СИС. Казано на по-достъпен език, това означава, че сме достигнали висотите, които България е имала преди повече от 35 години в световния лов. България е популярна дестинация за ловен туризъм, но може да се работи още за развитието на този отрасъл. Това е толкова красива страна, много различна от западноевропейските държави и гостоприемството е невероятно. Затова хората обичат да идват тук. Останете честни с природата и се опитайте да бъдете пример за защитата й, е съветът към българските ловци на Филип Хармар.